Здравейте на всички! Аз се казвам Станислава Калинова, психолог съм, работя с деца и днес искам да засегна една тема, която предполагам, че вълнува много родители, и това е темата за детския сън. Детския сън има много по-различен статут и характер от сънят на един възрастен човек. И то не просто сънят, а кошмарите. Много често децата в една ранна възраст започват да сънуват кошмари. И тези кошмари понякога са много зрелищни, изключително пъстри, ярки, и те са свързани с развитието на въображението, с развитието на психиката и с развитието на магичното мислене, което децата имат. Именно за това започват около 4-та година, продължават към 5-та и понякога продължават по различен начин детските кошмари. На всеки му е неприятно, когато сънува кошмари, особено на децата. Тъй като когато са бебета, те не сънуват кошмари. Те просто си спят спокойно, понякога неспокойно, в зависимост от физическото състояние, но не помнят какво сънуват. Когато се появи кошмара, той е много ярък, много пъстър и децата се чувстват наистина истински изплашени. Ако ние като възрастни хора предадем толкова голямо значение на този кошмар, който детето е сънувало, всъщност ние се улавяме в клопката на това и улавяме детето в тази клопка, което е още по-лошо, то да продължи да сънува и да продължи да развива тези страшни сънища. Много е важно това, което всъщност много често родителите правят, е да приемат, че детските кошмари нямат статута на кошмарите, които имат възрастните. Първо, защото детската психика е в период на структуриране и във всеки един от тези етапи на структуриране се сблъсква с различни трудности. Тези трудности естествено се проявяват в сънищата, но в ранната възраст те са изключително пъстри и ярки и са свързани с понякога кръвожадни, изяждани, убийства и така нататък, които ги имаме и в детските приказки. Идеята е да дадем някаква стратегия на детето, когато сънува тези сънища, да речем някоя играчка с вълшебни способности или някакъв предмет с вълшебни способности, който да го предпазва, като сънува тези сънища, реално да има вълшебни сили, с които да се справи. Идеята е да дадем стратегии, с които детето да се справя с тези сънища, а не да го връщаме обратно в леглото на мама или в леглото на тати или в общото легло, в което спят родителите. Тези сънища са част от развитието на психичната структура и на процесите, когнитивните и познавателните процеси. И за да може те да не се превръщат в крайъгълен камък на големи трудности в последствие, всъщност е важно ние да им дадем възможност те да преминат. Не като се фиксираме върху тях и караме детето да ги преповтарят и преразказват всеки път и да преживяват травмата от това, че са сънували нещо страшно, а по-скоро да им дадем стратегии за справяне, които стратегии за справяне ги има в абсолютно всички вълшебни приказки, където главният герой преминава през различни препятствия, получава вълшебни сили, получава помощ от някоя рибка или от някой друг герой в приказката, но най-накрая стига до положителен резултат и успява да излезе по герой от приказката. По същият начин, четейки вълшебни приказки, давайки такива стратегии на детето, ние всъщност даваме възможност на нашето дете, което, да речем, се събужда през нощта с писъци или по някакъв неприятен за нас начин, който ни стресира, даваме възможност то да продължи да спи след това.
и да не сънува пак този кошмар и да се справи с този кошмар, а не да правим от тези сънища сериозен проблем, с който след това трудно да се справим. Това беше кратката информация за днес. Надявам се да ви е била интересна и полезна. Ако искате да продължа да говоря за съня и всъщност за разделянето, как децата да се разделят от леглата на родителите, може да напишете отдолу в коментар. Благодаря за вниманието.